Още един малък тест, повече звуков за твърдостта с тия пили. Значи, това е 60 Рокуела. Това беше неотвърнато на 180 и на 250. Значи на неотвърнатото е просто си пързали цяло. Тук има някакъв зачатък, за съжаление, никаква разлика не виждам в закачането на тия двете отвръщания. Но като взема следващата, която е най-чепата, 65 Рокуела, тук продължава да се пързаля. Тук вече може да се каже, че 65 има някакво закачане по стоманата. Теста наистина е звуков, докато тук е просто... Значи, моят прост така емпиричен извод е, че стоманата от 2 с нейния близо 1%, 0,95 въглерод. Чудесна ръждавейка за ножове, за всякакви такива инструменти. А тия двете, които съм ги отвърнал специално, това, което е на 250, беше един блед опит да ги направя малко по-меки за едни инструментчета на Ясен Маверик, но просто да знае, че при напъване и те ще се счупат, но ще остане остатъчна кривина, за разлика от тук, където просто е право като стъкло. Значи все пак отвръщането е дало своята полза, докато тия пили са все пак условни, но няма смисъл от повече мерене на твърдомер. Въпрос